след Вугола Берова до Горец, помощник тренера Любона Каран, но за това е тренера за вашите въпроси. Някой друг за мача коментарът? И като цяло самия матч, самата подготовка за него, това, което се вкара в самия тренировъчен процес, в задачите, които дадахме, нали се опитахме, опитахме се да стоим като равен с равен с Лудогорец. Няма как да не подчертаем тук самото събраздана на всички футболисти. За вас не е тайна, че колкото и да не се иска, нали, да се мерим с най-големите, в тази ситуация има известна разлика. Тя не е малка и това се показа днес, че просто в някои ситуации, примерно как да завършим атаките, нали, все пак имахме дефицит в играта, но въпреки това себераздаване, желание, просто настройка, няма как да не бъдем доволни и продължаваме по този начин. Би е ясно, че не е ситуацията, в която заварихме отбора с 6-7 потенциални титуляри, които са напуснали, не е толкова лесно, но въпреки това виждаме, че дори мачове с водещи отбори като ЦСКА, като Лудогорец, с Локомотив Пловдив, нали, не отстъпваме, що се касае до тактически задачи и желания. Доволен ли сте именно това, защото като че изглежда, че Лудогорец се даде много малко положение, чисти голови положения, разбира се, доминираше съвременето на топката, но головите положения, което не бяха толкова много. Ами ние имахме ясна идея за самия матч на база на детайлно разузнаване на самия противник, на наши качества, как да се развие матча. Мисля, че в някои от имахме ситуации просто да се получи така, както ние го търсихме, но сами видяхте, някъде може би не сме направили това, което трябва. За странични фактори едва ли трябва да говоря тук, но крайно време е в този футбол нещо да се промени, да стане честно, все на някой се помага, все другите са ощетени. Мисля, че това хората го очакват. Кирил Лебон не взе участие в днешната среща, предполагам, че контузия... Какво да открием, на тренировка получи едно разтежение, нямаше как да вземе участие. Той не е само, той, нали, знаете колко е кадъра е малък, но въпреки това те момчета, подчертавам, сигурно с това ще завърша, дават максимално не за тях, не за семействата, за Берлър. Всичко, което могат. Много ограничени сте обаче в офанзивен план на Лион Фави. Той може би не е на 100%. Какви алтернативи може да търси Берлър в оставащите мачове? Защото е ясно, че Берлър трябва да търси победи в оставащите мачове, като са до края на сезона. То е ясно за всички, че сме ограничени. Самия момент, в който ние поехме този отбор, нали, не да звучи като оправдание, тук намерихме един разпад. Не е това на мястото, когато ние печелихме купи UEFA, ние не сме имали не сме имали способа да организираме един отбор, да направиш подготовка, да имаш на всеки пост по двама. Не е тайна за никой, че най-важно беше отбора да се задържи и те го правят. Не само се задържи, но се опитва да се надигра в тази тежка ситуация с всеки един противник. Благодаря.